Вие двамата се дъвчите през цялото време. Да не сте гаджета. Това е нещо, което не съм казала никога, никъде. Сега ще го кажа. Коя връзка последно ти беше най-бурно? Готини са. Да, от на колко години са? Марти. Абе, нещо като мен и Релев, само че тук е щастлив край. Аз си мисля, че ако влезем заедно с Вилжена. Какво ще ми правиш? Да. Та, аз имам чувство, че никога няма и да се наживее. Глупости, ще се наживееш. Аз съм много party people. Ама той, защото той ме хапе. А ти него не. Е, аз отвръщам. Има защо по принцип да я хапя, но това е една друга тема. Да, нали? Естествено, айде пак да се връщам. Здравейте, влюбени гълчета! Днес е втория епизод на официалния подкаст на Един за друг и при мен днес са двама мои любимци. Като единия... Хай са любимци! Като при единия имах доста така голяма турбуленция в Игри на волята. Май всички ще се сетят кой е. Мартин Елвиса. И кралицата Роксана, която видяхме, че е кралица и в Hell's Kitchen. Здравейте! Здравей! Здрасти! Добре заварила, благодаря, добре! Много ни е приятно, че сме тук. Благодаря ти за хубавото интро. Моля, пак още заповядай! Още по-красива си наживо, искам да кажа. Благодаря! Не е нужно само такива комплименти да правим. Вие двамата се дъвчите през цялото време. Да не сте гаджета? Не сме гаджета. Да не го криете от хората. Не сме гаджета и не го крием от хората. И никога не е имало нищо между вас. То въпрос, ако ми го задела, ще някой не знам. Между другото, да, много хора си го мислят. Само това ме питат. Като Том и Джери сте ми малко, само че там при тях има много любов, докато се карат. Не, ние сме за един без друг. Хората идват за един за друг, ние сме за един без друг. Така точно, ли? Да. Ние сме за един без друг. Ама той, защото той ме хапе. А ти него не. Е, аз отвръщам. Има защо по принцип да я хапя, но това е една друга да, тема, нали? Не, да, естествено. Айде пак да се връщаме. Да, няма да говорим за това. Абе, много сте сладки и двамата. И ние те харесваме. Ами, Мартине, ти си днеска при мен на гости да разказваш за любовта, как върви при теб. Аз май не съм най-подходящия за това предаване. Е, защо аз и нея ще я попитам? Ако ще се говори за любов. Е, що? Мале, защо аз да не сега не обида някой от вас? Виж, аз да говори. Да не бе, аз нямам любов, не обвързан съм в момента. Добре. Затова казвам, че не съм много подходящ за любов. Без любов. Без любов съм. А ти, Рокси, как си? Аз съм много щастлива в момента, папо, нали? Значи ето нейното място. Еми, ето тя ще разкаже сега. Да, щом ще е за любов, разкажи ти нещо. Разкажи, да. Какво за твоята, бурна любов. Ами аз много се притеснявам, че щастието обича тишина. И колкото повече разказвам, суеверна съм в това и съм забелязала, че ако кача снимка с моя любим или нещо хубаво се случи, после се скарваме. Може би, и не качваш никъде нищо. Не, може би защото ми е в главата и защото наистина се случва, но мога да кажа, че срещнах човек, който да ме обича, да ме разбира, да съм важна единствено и само аз за него. И, нали, не съм егоистка, но е така. И се чувствам всяка много жена щастлива. Го иска това. Да, чувствам се много щастлива. Хубаво е да те обича някой с... без да има задни мисли. Защото съм обичана и да имат задни мисли. Обичана съм всякак, знам ли? Ти представяш ли си се с твоята половинка в един за друг? Оу! Ами, той е много уравновесен. Той е много мъж. Те и мъжете влизат в един за друг. Не, мисълта ми е, че в днешно време той е прекалено мъж и е много... При него няма такова нещо... Аз го ядосах, аз го изкарах извън нерви, аз съм го изкарвала извън нерви и той ни избухна до такава степен, че да стане не. Той ме остава аз да се навикам. Седи и ме гледа супер кротко. Нищо му няма, разбираш ли. И някак си след това... намира начина да поговори с мен, да ме окрути и всичко да приключи. Мисълта ми е там хората ще видят мене като полудялата, него като човек, който ме окроща постоянно. И затова не съм сигурна, че искам да го видят. Ето това е хубаво в двойките, бе. Единия да допълва другия. Ние сме и двамата зодия Везна, обаче той знае какво иска от живота, докато аз съм... Любов, дебела съм, нали? Той вика, не си дебела, прекрасна си. Нарочно ми го казваш това, дебела съм. Той, добре, дебела си, бе, как ще ми кажа, че съм дебела? И е така цял ден. Е, той е по-балансирания, значи, да. По връзката. Аз се нещо търся, се не ми е окей. Не знам защо. Се не съм пяла добре, не съм толкова красива, не съм ослабнала достатъчно. Не знам, без самочувствие ли съм се родила, не знам. Все нещо има. Казвам ти за следващия сезон на Един за друг, сте перфектни. Първата двойка за следващия сезон е готова. Еми ето, подвиг. Не съм сигурна, че той ще искам.
Може да опитате. Що не? Аз съм чул, че дават много големи хонорари, така че няма никакъв проблем. О, почваш да ме навиваш. Мартине. А ти? Ма ти си нямаш половинка. Аз ми трябва, нали ми трябва половинка, за да влезе в един за друг. Е, хубаво, добре, ако имаш половинка. Нямам, бе. Не може да нямаш. Е, нямам. То няма кой да го търпи. Има някоя влюбена в теб, сигурна съм. А, има, друг път. Гледай как, притесни се. Питай го пак. Стига сте въпроси, бе. Е, добре, да ако си имаш половинка, представиш ли се вътре? Значи той... Да влезна в един за друг? Да. Ми... Що не? Да. Да, той е много яко. Ако си с правилния човек, разбира се. Ако си с грешния, не? И да не си се тая, смисъл. Еми, не можеш да го живееш пак по същия начин. В смисъл, да, вие се джавкате и изобщо не може да се насладите на това цялото нещо, когато... Тя нали знаеш, че е била в един за друг? Да. Да. Аз правил ли с грешния човек беше? Е, очевидно, щом не съм с него. С кой човек съм напрежение била? Напрежение ли е вътре? Как е вътре? Напрежение, да. Напрежение, особено когато вие дори да сте в добри отношения, то в смисъл, като играете тия игри, вие се джавкате за нищо. Почва да има напрежение между самите вас заради игрите и заради всичко. Но пък иначе е много забавно. Просто защото ти потъваш в играта и в един момент ти вече почваш да искаш да печелиш. И при нас в нашия сезон се случваше доста често при доста двойки. Но тебе, аз винаги съм го казвала, човек трябва да е чисто честен със себе си и някой като ми каже, аз влизам да се забавлявам. Ма какво забавление? Ти влизаш, играта те грабва, започва над превара. Не може да си такова перде, аз влизам да се забавлявам. Кажи, какво се смееш? Кажи. На теб се смея, слушай, какво ти говори. Аз много добре между слушам. Между вас е имало, няма как. Всеки трябва да спечели. Ема естествено вече. Във вашата игра там е... Ето, аз там не бях, не си се представям. Аз не бях влезнал да печеля. Категорично. Влязох с забавление в началото, обаче абсолютно. После играта те грабва. Да, да. Как бях да печеля? Точно това исках да кажа. Наистина после играта те грабва. И почваш да приемаш нещата малко по-насериозно. Козирог. Каква да си? Каква да съм? Това как прозвуча? Каква да си? Когато. Примерно Денислава беше, много искаше да печели, аз си помагах да печели, помагах и тя на това му оплю. Какво? Това е също не е вярно. Гръб, а кой спечели? Спечели гаджето, бившото и гадже. Аха. Да, тя имаше връзка с него. Значи, бутахте се един друг и накрая тя между другото влезе ли в предаване, винаги е с гадже. Не знам, намира ли го вът в предаването ли го намира преди това или такова, обаче е задължително. Имам чувство, че я ревнуваш, така говориш. Приятелски си я ревнувам. А, добре. Аз ще напусна, да знаете. Я кажи сега ти, би ли влезнала отново в един за друг? Ами бих. Бих, защото е много яко. То кой ще влезе с тебе обаче? С кой обаче? Но той не се е намерил кой да ме търпи мене. Добре, той няма половинка и иска да влезе. Ти нямаш половинка и искаш да влезеш. Не. Аз мисля, че е добре да се обедините. Казах, хонорарите са добри. Е, какво, поне ще си бъдем заедно? Чапи, е, е тогава ще се навия и аз. Абе, аз май ще пропусна. Не са чак толкова добри хонорарите. Аз си мисля, че ако влезем заедно с Вилжена. Какво ще ни направиш? Да. Абе, не дойдохме ли да коментираме ред участниците тук? Какво за нас почнахме да говорим? Предизвикахме ли вече това да се говори за участниците? Да, да, да. Дайте сега, защото вчера беше премиерния епизод и влязоха 7 двойки. Значи очаквайте следващия сезон, ще бъде интересен. Ще влезем, а ние, аз ще ги ожена. И аз ще изляза. Това чак след една година. Аз до тогава може съм си намерил вече приятелка. Ма той си има приятелка по принцип. Да бе, аз не му вярвам, ама. Има си приятелка по принцип, така че не знам що лъже, че няма. Даже смисъл, че има няколко. И тук не сбърка обаче. И тук не сбърка. Ох, абе, добре, не. Постоянно река в климатик с това студио, много е жега. Така че... Абе, ти сигурно ли си, че... Сигурно ли си, че не се познавахме до сега с теб? Еми... Не, тя просто има... Интуиция, да. Страхотна интуиция. Каква ти е интуицията за нея, като я гледаш? Да видим дали там ти е правилно. След предаването ще ти кажа. А, за нея след предаването, а мене тук в предаването. Значи, виж, сега за теб мога да кажа, виж, да се чети пипето бързо. Красив си, доколкото разбрах, богат си, ама не си щастлив май. Добре, позамаза малко положението, става, айде. Добре, можем да продължим нормално разговора. Виж каква, хубава интуиция има обаче, добре. За нищо не сбърка. Ти си изключително добър човек, въпросът е, че искаш да командваш. Не само това, много е злопаметен. Вие ме скъртихте направо. Злопаметен? Много е злопаметен. А ти помниш всичко за него и знаеш всичко за него. Сигурна ли си, че не изпитваш нищо към него? Да, аз май обаче се чувствам, че не мога да подкаст. Я да видиме.
Да, айде, отговори, какво? Тя те пита, не? Еми, отговорих. Какво отговориш, не чух мера отговора? Нищо не изпитваш към него, сигурна си. Да, защо? Дълбоко в себе си, замисли се. Да, да, защо? Виша. Ти... Ти тихо. А освен на всичко друго, след игрите казаха с майка, че съм бил влюбен в нея. С майка й? Да, с майка й. Когато една майка казва нещо... Значи не съм казала, че ей. Майка ми малко ми беше враг. Когато майка й казва нещо, една майка винаги знае. А моята майка, между другото, е много такава. Много ги усеща нещата и винаги това, което казва, то във времето се случва. Да, задължително. Значи вие ще станете двойка, така ли? Глупости, глупости. Не, не, тя такова нещо не е казвала. А, какво? Че той е влюбен в теб? Просто кажа, че аз съм влюбен в нея. Да. Е, ти защо ме не питаш дали аз имам нещо към него? Защото ти светят очите, като го гледаш. Какво? Yes. Кои са тия глупости? Изобщо не са глупости. Денислава, не, бе, те ми светят очите. Знаеш, той светът, защото до 6 часа пи сутринта и сега е да ви дошла тук на подкаст. Човек, между ваша пламне такава любов, глупости. Ще мен да ме кръстат Димитрина. Глупости. Ако вие не се обичате след време. Аз предлагам да преминем Димитрина нататък. Димитрина ли каза? Да. Добре, Дими, чукни. Ау, не, ужас. Мале, мале, какво се случва? Добре, давайте да давайте преминаваме. Давайте, почваме да говорим. Така, вчера беше първия премиерен епизод. Не на... беше ли втория? Вчера беше първия. Днеска е втория. Днеска е втория. Да. Вчера влязоха 7 двойки и искам да ми кажете коя от тях ви е фаворит и коя ви е грабнала така. Добре. От вчерашния. От първите 7. Всички са прекрасни, на всички пожелавам успех, но аз ще заложа на Галена и на Петър. Аз пък не съм съгласен, че всички са прекрасни. Има някои, които не са чак толкова прекрасни, но аз примерно си харесах Кики и Емо. Те бяха много готини. И хората говорят да, така, са, за теб те не са много прекрасен. Така, че... Много ти благодаря. Моля, пак заповядай. Видеш ли, не, някой поне нещо хубаво да каже за теб. Ма мен да. Хората си ме харесват по принцип. И тебе хората те харесват. Не, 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 вие двамата се харесват. Тема друга тема. Давай нататък. Така. Една от двойките ми прави впечатление, че влезна с 160 кг багаж. Какво мислите за това? 160? Това е рекордно. Да, това е рекордно за всички. 160 кила. Да. Те си взели телевизора ли? Еми, не знам какво са взели. Това са, а 160 това са полицаите. Полицаите? Да, Кристиан и Маргарита, те влязоха с 160 кг. Добре, какво багаж. Имаше в този багаж? Ами казват, че докато не си износят всички дрехи, няма да, няма всичко да си тръгнат. Всичко е било само дрехи? Да. Само едно ще кажа. Полицаите да не се оплакват, че са им малки заплатите, щом имат дрехи за 160 кг. Само това ще кажа. Аз нямам толкова много, дрехи. Много е 160. 160, да, и са казали, че докато не износят всичко, няма да си тръгнат. Чакай малко да помисля, аз като пътувам, защото аз страшно много пътувам, нали, в Европа пея. 23 кг, примерно. Ти един куфър. Един куфър. Значи колко? Това е 8 куфъра. Ими по 4 на човек. По 4 на човек. Е. Това са много. Влезна с моя мъж, ще взема 2 куфъра, 3. Куфъра. Това мъж с 4 куфъра дрехи. Много е. Значи па хората много обичат да си се искат сигурно по два пъти в деня да си... Мога да рекламират някакви дрехи и затова да са взели такива рекламни. Значи от сутринта до след обяд с един туалет, после с друг. Така си го обяснявам. Значи са някакви много богати полицаи. Това казвам. Ми рекордьори са за всичките сезони. Значи че аз съм една от малкото, които съм много доволна, че ги има на пътя. Полицаите? Да. Естествено. Много съм доволна. Аз като ме спрате купон. Светвам си лампата, те си ме познават веднага, на друг санче, откъде идваш. Казвам се, да, и случвало се, даже веднъж толкова бях изморена, че единия полицай, само докато светнах и нали, видя ми лицето и каза, ние те проверяваме така или иначе, често отивай да спиш. Между другото, да. Онзи ден ме спряха полицай. Много мило. И единия вика, нали ще правим нали, проверка, он има някакви акции. Вика, сега ще правим проверки, аптечки, гуми, резерви, да. Всичко ли имате и другия полицай. Това е Марто от игрите, ме вика. Той е редовен 100%. Пускай си го, пускай го да си ходиш. Виж, да, яко. Много... Значи, когато си си чист и няма от кого те е страх, си спираш, си ти правят проверка, довиждане, довиждане. Аз... Много ми е странно, когато не кажа, полицай, слаги колана. Добре бе, що такъв стрес? Полицай, спирате човека, добър ден. Казва кой е, представя се, документите, ето. Ми, иска го питам, Мартин, с колко багаж е влезнал в игрите. Айде бе. Да, ти с колко багаж според мен с много. С един куфър съм. А, той скромен бе. Един куфър. В игрите тук в багаж ти трябва. Всъщност, ти там обувки, нямаш ризи, нямаш сака, нямаш палта, нямаш нищо. Там е различно. Нищо да. Не ти трябва. Там трябва само фланелки. Срастваме се с екипчетата, дето ни ги дават. Зависи. Ако... Много е тежко там, нали? Много е тежко. Ими, тежко е. Фасулска работа. Той човек извинявай, той не се помъчи изобщо.
Аз не се помъчих изобщо. Е, къде ти? От началото си почна резиденцийки, мезиденцийки, ала бала. Това ще кажа, бях единствения не спортист в предаването. Не спортист? Не спортист. Да. Всички други бяха спортисти. Е, чак пак всички други. Е, кой не е бил спортист? Русата Виктория не беше спортистка. Е, русата Виктория кросфит тренира всеки божи ден. И това си е спорт, да, това е. От два месеца. Аз къде тренирам? В Джанам. Джанам. Да. Той тренира в Джанам. Аз съм си там, моите тренировки. Ама много е вкусно там. О, така съм гладна, че отивам направо така, там. Така. Еми, хайде, нека да преминем към първата двойка. Това са Йоана и Румен. Как много щастливи изглеждат. Много щастливи изглеждат. Те са от Трявна и се запознават в сайт за запознанства. Изглежда, по принцип ти викаш много щастливи изглеждат. Ми те всичките на тия снимки изглеждат щастливи. По принцип е така, да, но... Не, между тия хора има не. По принцип аз съм против запознанствата по сайтовете, но нали са... Вие правили ли сте го? Аз ли? Да, в сайт за запознанства. Някога ползвали ли сте такова нещо? Аз не съм сайт запознан. За запознанства. Инстаграм какво е? Е. Е, то си е социална мрежа. Е, да, да. Е, социална така, мрежа, ама не е такъв като тея дейтинг. Глупостите, дето са точно с такава цел. Абе, сега аз не съм никакъв, аз съм голема консерва. Мен не направо... Е, ти къде си хвана мъж? Аз едно съм от на Людмила Живко във времето. Аз не приемам такива неща. Примерно, не мога да се запозная някой да ми каже в Инстаграм, мале, каква си красива, аз мали... Давай. Е, сега, защото си във връзка и затова ти е неудобно сега да кажеш. Ай, са тия номера, да, да, да. Човек, и като ти не пише някой симпатяга, ама не си във връзка, ще има аз това готин, чай да му значи, говоря, здрасти. Пишат ми и сега ми пишат. Ама са си обвързана. Значи няма никакво значение, че си обвързана, нали? Аз съм му обяснила на моя мъж, ти си Роксана и моти пише всеки. Със всеки... Да не отговаряш на всеки. Значи аз им отговарям, ама отговарям на някой, отговарям така, че да ме разберат. Не ми харесва и да ми звънне, примерно, сега вече ние ще ставаме семейство с моя мъж, нали? Ама в началото, примерно, не приемам там, за да ми каже, нали, говорим си, нали, с видеовръзка и да ми каже нещо, дай да те снимам или дай ма... Човек, ненавиждам това, разбираш. Не мога дори да го обясня нормално, защото не си представям една жена да се съблече на гаджето си по камера, разбираш. Рокси, 2024 година. Стига, човек, ако ще да сме и 2151 година. Е, тогава вече ще сме направо дигитално всичко. Ими не го приемам това. Значи, като искаш да съм ти интересна и като искаш да... Като искаш да ме видиш гола, да... вкъщи да ме видиш гола, не е по-правен. Ще дойде момента, в който ще си ме видиш гола, може па да не ти харесам. Ми аз ще си пусна 55 000 филтъра и после като ме видиш на живо... Ми те така ли, те така ли залъгват, бе? Да. Примерно ние с моя мъж си писахме около 2 месеца преди да предприемеме каквато и да било стъпка. Въобще е. А не сте ли излизали преди? Не сме излизали, не сме, два месеца да, не сме се целували, не сме нищо. Той е герой. Да. Той е ама, герой. Писахме си два месеца. Ама два месеца виждали ли сте се? Не сме се виждали, но имахме възможност да се видим и не се видяхме. А, така. Не сме се... Писахме си тия два месеца. Смисъл... Демек, ти си го тествала дали е сериозен. Ми то не е тестване, аз съм си такъв характер и знаеш ли, него това му хареса явно, защото... Да знаеш, този човек много те обича. Щом два месеца ти изтърпял само да си пишете. Да знаеш това, човека. И след два месеца вече, като се видяхме, се изядохме, ама... Какво нещо? Секунда. Дефинирай изядохме, че ми е интересно. Изядохме себе, брат. Какво имаш предвид по това? Ми хубаво беше. Мисля, вземахте се и... Да. Както го разбираш. Награбихме се такова. Еми, нормално, два месеца, брат, ако сте се мъчили, нормално да се награбите. Вие сигурно една седмица не сте излизали от къщи след това. И, да. 5 дни бяхме в хотела, стояхме. Виждаш ли, аз имам интуиция. Умен е, наистина умен. Не и така, умен, смисъл, няма лошо в това. Както каза и Марти, хора, да, но... дали е Инстаграм, дали е Фейсбук. Сега аз говоря за някакви по-такива по-пошли. Че стана въпрос в черешката на торта, говорихме с един от гостите, че той си търси постоянно гаджета в интернета и ми, смисъл, звучи ми несериозно, приятелю. Еми те повечето са така, смисъл, изчакай. Това се развалят и семейство. Да, това е много, не ми е окей това. Смисъл, малко по-скромно трябва да живееме, малко по... Тази път цялата разкрепостеност не ми харесва. Толкова път да сме 21 век, то направо сме 22 вече. Нали, тая вечер, даже ако искаш петъка, а твой събота тая моя, може си разнообразим. И ми не ми е окей това. Като се обичат двама човека, се обичат. Като не се обичат, айде. Питай го него, дали не е окей. Кво? Е, чадо там ли? Извинявай, какво е? Стига, бе, Мартин. Изобщо не си такъв, престани. Ти даже си от мъжете, които като една жена твоя, трябва да е твоя. Точно така. Еми да, то ти личи.
Така че тези хора изглеждат много щастливи и според мен те са точно от този тип двойки, дето искат да ми кажат, Рокси на моменти не си права. Те, между другото, дълго време са се пробвали да имат дечица, обаче не са успявали. След инвитро процедура вече има две близначета. Прекрасно. Е, супер. Да. Мието вижте, това си е любов. Те от колко време са заедно? От доста? Мисля, че от доста време са заедно. Браво. Не, много готини издържат. Да, и според мен се обичат и двамата еднакво. Не мога да кажа, че той обича нея повече или че тя него. Има ли нещо по-хубаво от децата? Вие може да го кажете като родители. Това е смисъл на живота. Как да има по-хубаво нещо от децата? Няма, естествено. Няма. То това е смисъл. Това е смисъл, да имаш деца, да отглеждаш дете, да го възпиташ, да. И то да стане човек. Затова е много хубаво, че им се е случило това, че имат даже близначета, страхотно. Прекрасно да имаш деца. Малко трудно се гледат, ама... По две всичко. Като има кой да ти помага в днешно време? Кой ще гледа сега близнаците, докато баби, те са в един дядовци, за друг? Има кой да ги гледа, сигурно съм, че имат баби тия деца. Той много, много не помни кога точно са се запознали. Според те, Прокси, това черта ли е на мъжете да не помнят? Абсолютно. Това... и изобщо не му се сърди за такова нещо, нали? Сега се обръщам към неговата съпруга. Да, мъжа да помни датите, примерно. Не е важно. Изобщо да не му се сърди за такива неща. Мъжете не са длъжни да помнят, нали, точно в 3 часа, еди си какво. Ние сме за това да им напомняме някои неща. И винаги съм искала да кажа, че в, или както каза Марти, вече живеем в 22 век, не 21. Жената е свикнала да казва колко е жената мъж в днешно време. Аз, за какво ми е тоя мъж? Аз си пея, изкарвам си парите. Толкова съм добра в това. Ние не можем да бъдем като мъжа. Колкото и да се бориме, колкото и да казваме, че сме железни в някакво отношение, колкото и сама да си изкарвам парите, мъжа до една жена си е мъжа до една жена. Защото с всичките пари, които изкарвам и с това име, което имам, е сега като излязе от тук едно куче, каже ау, и аз ще фана за него. И що като си толкова силна? Значи мъжа е мъж. И ако една жена иска от мъжа си толкова колкото може, всичко ще бъде наред. Ако мъжа до мен носи вкъщи 2000 лева и аз съм съгласна с тези 2000 лева и знам тези 2000 лева, всичко ще бъде наред. Но ако искам от него да донесе 20, само защото на комшийката мъжа носи 20, няма да стане. Искаш от мъжа ти толкова, колкото знаеш, че носи. Хай, ти си била много готина, бе. Мерси. Браво, ева. Ти преди това си мислеше, че не е ли готина? Еми не, ама така, като чуеш някаква жена да говори по този начин... Да, за много това... малко жени говорят така. Така да, с компромиси става всичко и затова голяма работа, че не помни датата. Нали па помни и други неща. Знае, примерно... Неговата работа е друга, не да помни датата. Да. Точно така. Те във визитката си се определят като големи мрънкала и двамата. Така вие? Ли? Да, значи, вие можете ли да бъдете с някой... Вие можете ли да бъдете с някой, който мрънка постоянно? Не. За мъж не е окей това. За жена, да. Не... Аз честно ти кажа, малко си май си мрънкам малко. Глупости, изобщо не мрънкаш. Мрънка ли? Мрънка. Не. Мъж мрънкал, не. Не бе, мрънкам си, аз съм си мрънка. Малко. Ама за какво мрънкаш? За какво? Еми като нещо не ми харесва и си мрънкам и казвам, че не ми харесва. Ема това не е мрънкане, това е да си устояваш позицията, да знаеш какво искаш в живота. А мрънкане е примерно, аз познавам такива мъже, това бе, са... Пиле с картофи, не можеш ли да ориз днес? Не съм мрънкалник такъв случай въобще. Абе, картофи, има картофи, изготви сега. Ориз утре. Са това мрънкане, а са това, че си казал какво... Има и мрънкане, и мрънкане. Да, между другото. Не, моето си от мрънкането, значи не от мрънкането. Да, но... Аз също не бих могла да съм с мрънкаш човек, особено мъж. Това ми е... Да, за нас е окей. Това е много дразнещо. За нас е окей. То е напрягащо. За нас е окей. Те са живяли дори в Кипър. Доколкото знам, но не знам колко време са живяли. Работили са в Кипър или смисъл? Живяли са там. И са работили? И са работили, защото... Значи трябва да знаеш, че там трябва да имаш много... Много е тежко да работиш в Кипър. Моите родители са работили там. Живяла не, но толкова много съм пяла навън, че има градове в чужбина, които ги знам като собствения си град. Но родителите ми са работили в Кипър и там е много тежко да се работи. Изключително тежко. То навсякъде в чужбина е тежко майна, за българи. Да. Там е много тежко. Първо е много горещо. Ти си на тия градуси там всеки божи ден. Да, там е много топло. Да. То нито ти се яде, нито ти се пие. Нищо. Там ослабваш като... Много бързо ослабваш. Работиш по 12-15 часа.
защото те там главно са хотели и таверни. Друго няма какво да работиш. Ти или си готвач, или си мияч, или си или чистиш или нещо, хотели. Да. Да. Друго няма какво. Адски тежко е. Така че са се трудили доста тия хорица, за да изкарват парици. В епизода играха една игра с флагове и те объркаха флага на Хърватска с този на Мики Маус. Как на Мики Маус? Кой е този флаг на Мики Маус? Аз не знам да има флаг на Мики Маус. И аз. Еми, има очевидно. Как има. Така? Има. Е, айде са, една неволна грешка мога да я пустим. Ти как си с столиците? Добре, мисля. Добре. Ми... Коя е столицата на Мики Маус? Е, айде. Ми аз не знам. Дисни! Дисни! Ще видим докъде ще стигнат, интересни са. Нека да видим следващата двойка, Сияна и Светослав. Те са доста интересни. Много са красиви. Тие са симпатяги много, да, тия ми харесват. Запознанството им е доста интересно, между другото. Той е милионер и се занимава с недвижими имоти. И тяхното запознанство започва... Много интересно, тя си търси апартамент под наем. И така започват техните отношения. И доста... той е бил брокера. Да. Да. И мисля, че тогава тя е търсила апартамент под наем. Той е брокер-милионер. И той е намерил своя апартамент. Така ли да разбираме? Тя май така се попринесла бързо-бързо при него. Как така се попринесла? Еми как? Смисъл, тя му се обадила да й намери жилище. Да. Да, и те така се запознават всъщност, но при тях отношенията доста бързо... Пламва любовта веднага на секундата. Да. Вместо апартамент да й намери, тя отива в тях. Еми, мисля, че да, но не съм сигурна. Той е пълен професионалист, значи. вратата за краката. А, така. Значи, в този мъж има нещо много специално. Еми, интересно. Много са красиви и двамата, много си отиват. Много интелигентна двойка, между другото. Много си отиват. Тя ми прилича малко с една актриса... Имат много хубаво излъчване. Мен лично ми харесва тази. Да, харесват ми. Симпатияги са много. Да, готини са. Така че... Ми пожелаваме им успех. И ми пожелаваме им успех. Те се сгодяват още на 6-я месец, между другото. За такава бърза любов ти говоря. Тя, щом още при търсенето на апартамента, отишла да живее от тях. Значи, по принцип, искам да ти кажа, че такива бракове са много сполучливи. Ми да. Мислиш ли? Харесват се и се взимат веднага. Какво лошо има? Тук става бързо всичко. И детето, и сватбата, и... Е, според вас не е ли малко избързано? Те хора не се познават почти. То всичко е... малко е... Добре, да, като живееш с един човек 15 години и решаваш, че не е за тебе. Дали па си бързала тогава? 15 години от живота ти и вече си решила, че този човек не е за тебе. Тогава какво според правиш? Според теб по-голям шанс ли е да оцелее връзка, която доста по-бързо се случва нещата? Да, отколкото... по-голям шанс е. Мартина, ти какво ще кажеш по въпроса? Аз не съм много съгласен. Защото не си го изживял до сега. Най-вероятно, но в крайна сметка те за половин година те не могат да се опознаят много. Аз точно това исках да кажа, че за половин година не знам... То за половин година те могат даже да скрият някои от лошите си... Колко черти? Време ти трябва на тебе, за да опознаеш някого? То няма две години, три години, пет години, в които решаваш, че вече този човек не е за теб. Ти би ли предложил брак на някоя така на 6-я месец? Ако е много влюбен, да. Не е много влюбен. Това е момент, в който усещаш, че това е твоята половинка. Точно така. Че вие сте родени един за друг. Да. Че вие сте родени един за друг. Това с моя мъж, който ние живяваме в момента, е точно това. Любов по съдба, сякаш. Сякаш това знаеш, е писано от преди това да се случи. Знаеш, че това си е твой човек, усещаш си го. Ма не, ти не го знаеш, защото не си го очаквал. Но в момента първо този човек идва без да го чакаш, без да го очакваш, без да си се надявал. Май, аз излизам днеска, нали, ще си намеря някоя в дискотеката. Това го няма. Да. Нали, това го няма, ти не го очакваш този човек. Влиза в живота ти точно в момент, в който най-не искаш любов. Дето изобщо в главата ти, ти не си се настроил така, бе. Изобщо не ти пука за никакви мъже, за никой не ти пука. Тогава влиза в живота ти и след това много е важно да вървиш нагоре с един мъж. Не надолу. Що съм го живяла това? Да вървиш надолу. Важно е да вървиш нагоре с този мъж. Да те разбира. Когато, ако мъжът е силния в случая, примерно аз съм слабата, примерно той човек е с парите, както се говори, нали, това. И ако аз влеза в живота му, аз съм никой обикновено момиче и се влюбена съм в Марти. И почвам да го дърпам назад. А не мога да съм неговия човек. Е, що ще ме дърпаш назад, ако си влюбена в мен? Защото има такива токсични хора, които започват да те дърпат назад. Не се сещам за такива токсични, не познавам.
А, не. Значи това е човек, който го е дърпал някой назад. Ако с този мъж започваш да вървиш нагоре и нагоре и нагоре и нагоре и ти помага само да вървиш нагоре, значи това е твой човек. Ето, няма как да не се случат някакви тъпи неща. Тебе някой дърпал ли те надолу? Е, дърпали са го 100%. Всеки го е дърпал някой надолу. Да, мене много. Мен са ме връщали не на партера, не на минус 1, а на минус 20. Е, това е дърпане надолу. Много. До такава степен, че не знаех къде се намирам. Не знаех какво се случва с мене. Аз спех по 2 часа на ден. Всеки божи ден. Продължение на 5 години. Виж сега, всичко в живота се случва с причина. Това е имало причина да се случи. Ти си се изправила и сега си намерила правилния човек. Еми ето. Да. Взела когато най-малко очакваше, нали? Изобщо не съм го очаквала, не най-малко. Изобщо не го исках. Не исках никакви мъже в живота си. Не исках да виждам мъж. Да. И се оказа, че е казвам, спокойно, всичко ще се нареди. Викам, да бе, толпа се направи на някакъв факир тук с вълшебната пръчка. Ама така стана. Намери си майстора. Намерих си майстора. Два месеца писане. Два месеца писане. Това не е вълшебна пръчка, това са вълшебни букви. Два месеца. Търпелив е човека, бе, заслужавал си е. Виждаш ли? И знаеш ли, това е нещо, което не съм казвала никога, никъде. Сега ще го кажа. Аз съм такъв емоционален човек. Аз му казах, обичам те, преди да е имал каквото и да било между нас. По време на тия два месеца писане. Много мило. Как така, бе? Да, казах му, обичаш, така го чувствах вече. В смисъл, аз усещах, че вече не мога да дишам, не знам какво се случва. Въпреки, че само пишехме, нищо друго. Аз му казах, това е налудничаво, което ще го кажа. И аз не съм малко момиче, нали съм на 25, но аз те обичам, човек. Е, това е много готино. И той беше супер честен с мен. Каза, страхотно, аз май още не ама. Не, по-лоши отговор ще обичам те. Окей. Okay. Сияна много обича, между другото, свекървата си. Наистина ли? Прекрасно. Да. И аз съм така. Май повече обича, отколкото даже Светлю. Ти разбираш ли се с твоята? Много. Това е много, според мен е много важно. Аз смисъл, да, аз съм си в прекрасни отношения. Смисъл, аз съм такъв човек, бе, аз не обичам скандали. Имали ли сте някога? Не. Аз съм от типа хора, дето винаги ще нападна мъжа ми, ще защита нея. Смисъл, майката е на почет и на уважение. Това е. Каквато и да е, това е неговата майка. Тя го отгледала, родила, създала, не спала, не яла, да го създаде, да го взема аз. Смисъл, коя съм аз да казвам, каквото и да било на тази жена. Ами, доста често се случва това, жените да не се разбират с свекървите. Да, защото те, да, защото те имат изисквания, нали, чисто по-майчински. Обаче след време и тя ще стане и ще види как е. Твоите гаджета разбират ли с майка ти? Да, между другото. Гледай как ме базика сега. Да. Последното и гадже спечели игри на волята, че заради майка й. Така ли? Да. Тя си го падеше пробута като... Пробута ми го и аз се прецаках. Майка ти го пробута. Да, ми пробута ми го. Как бе? Е, казвам ти, пробута ми го, рекламира ми го, че е много читав и така. Ме, той си е читав, това, че ти не мога да се разбереш с него. Естествено, ето. Пак аз съм виновна. Що майка ти го харесва толкова много? Както каза, майка ти не бърка. Важно, абе, тук тя... сбърка между... Важното е тук тя да си го хареса. Тук... Е, как ще е важното тя... Ти да си го харесаш. Естествено, защото все пак... Няма тя да живее с него, аз ще живея с него. Да, така е. И по принцип трябва да така уважаваш избора на детето си. По принцип, да. Нали? Колкото и да е лоша избора на детето ти. Да. Да, защото има и такива, които просто не го уважават и оттам става оле-мале тасава работа. Така, значи тя се разбира много с... Не, тя и личи, че... Да, но пък Светло е по-романтичния. Той готви, той казва по-често обичам те. Той готви. Да, докато тя малко по-така лошото ченге. Така ли? Да. Чакай са, милионер, романтичен, гей, готви. Пълен пакет. Принца на белия кон. Да не го рекламираме много, че някой да не вземе да... Е, той си обича толкова много жена си, че колкото и да го рекламираме, момчето. Какво... А, отрицателните му качества, какви са? Е, да. Оф, у мене, Марти е много умен. Дай отрицателните. Ема, не знам. Трябва да има някъде нещо. Това вече, аз само хубавите неща знам. Така ли? Да, тук, че тук не питаме нея. Не, тук не казваме. Ще влезем някой път да ги питаме. Е, така без да ни очакват. Да. Айде. Трябва. Ще ги фанаме на къс пас вътре. По принцип, така като ги погледна, наистина той изглежда по-добричкия. Тя изглежда малко по-строга, като че ли. По-наистина като. Не е строга, малко ми е такава жена с позиция. Той между другото наистина изглежда голям добряк. Да, много добряк изглежда човека. Усмивката, очите просто не лъжат. Май, тя го Юрка. Така като гледам.
Дали? Ми, човека много си обича. Аз сигурен съм, че той много я обича. И тя го обича, стига. Не бе, и тя го обича, ама тя го командва, имам в предвид. Мисъл... Да, тя е по-серт. Новото за TikTok. Ще си живея живота, както жена ми казва. Това може би е първата двойка, между другото, която влиза заради мъжа. Заради мъжа. Mm-hmm. Да, ето, без компромиси да няма как. Да. Много, много интересно. Трябва да се правят компромиси, няма как в случая. А вътре влезнете ли, то всичко е компромиси. Компромиси не се правят само за сериозните неща. След първия шамар идва 20-я. То цялата връзка... Така че тук е добре, ще си го изживеят, ще има нещо ново в живота и различно е. Няма къде да изживее това чувство, това е различно да влезеш в предаване. Абсолютно. Така че ще им бъде добре послушала мъжа си. Ми не знам според вас какви са им шансовете за победа. Големи са им шансовете, защото той има страшно излъчване той. Според мен. Да, ами ако се представя добре в игрите, между другото, но трябва да си правиш и залозите добре, защото един залог може да те прати вкъщи. Общо взето, лош залог. Бе, това малко ми е като че ли играем на борсата. Какво става малко тук? На борсата имаш си седмичен бюджет и първата е мъжка битка, после е женска, после е игра за двойки. Примерно... Тоест имаш пари, участваш, нямаш пари, не участваш. Ами да, това отиваш... Като живота. Да. Така първо мъжа залага, после жената залага. Значи тук участват само богати хора. А. Не, и бедните си залагат. И бедни. Всякакви. Така като гледам, май само баровци са вкарали. Полицаи, спустуваш и всеки обрама куфари. Милионери. Ня, гледай какво става тук. Еми, ще им пожелаем успех и ще видим докъде ще стигнат. Следващата двойка са Елизабет и Йордан. Те са много симпатични сами. Между другото, такива като анимационни герои са ми. Много такива готини, позитивни. Тя ми е малко като детенце. Има такова детско излъчване. Абе, много хубави двойки са тази година. Просто какво излъчване нали? Имат. Да, между са симпатияги всичките са. Да. И повечето изглежда такива позитивни, готини. Много да, и момчето изглежда много добре и тя. Ще ги видим на втората седмица вече. Те в началото всичките са позитивни и усмихнати. Да, вече като почне разгара на играта и вече става съвсем друго, но ще видим. Не знам, предполагам, че ще стигнат и те далеч като цяло. Те, между другото, влизат в формата заради парите. Главно, какво мислите за това? Абсолютно нормално, аз подкрепям. Мен защо не? Това, че са си казали, че влизат за пари. Естествено, какво лошо има в това? Да. Ами много хора, между другото, според мен, аз също го харесвам, защото много хора пък не си го признават. И казват, че са влезнали, нали, уж да се забавляват, уж еди какво си, но... Това забавлението, аз ти казах, отдавна е... Да, и е малко изтъркано, защото като че ли ги е срам да си признаят повечето хора, че влизат за пари. Забавлението си е забавление, а масирането е с пари. Точно така. И пари винаги трябват. И плюс това на тия хора може да им трябва за нещо тия пари. Със сигурност. За нещо важно. Със сигурност. Аз ги поздравявам, че са си го признали. Влизаме си за пари. И пожелаваме да ги вземат. Ми нека да ги вземат, разбира се. Йордан, между другото, иска да й предложи на датата, на която са се запознали, но той се обърква. Айде, и той ли объркал дата? Той се объркал. Коя и е предложил по-рано. Един или два дни по-рано. Да. Ами, ти какво мислиш? Съвсем нормално е това. Нищо трагично не е това. Еми, аз също не смятам, че е трагично, но пък има... Човек е опитал да бъде романтичен, сбъркал един-два дена разлика. Голяма работа. А тя е приела, нали? Да не е казала, че е объркал деня и отказ. Ти представяш ли си? Да объркаш ли? Не, няма. Не. Важното е, че се грижи за нея, обича, па дали е забравил датата или не, въобще така е. Не е интересно. То това са... Айде сега, няма да кажем много важни неща, но пък са дребни неща. Има доста по-други важни неща в една връзка. Голяма работа. На които трябва да се държи. Абе, тук има ли по принцип в предаването участници, които, да речем, влизат и не са чак толкова щастливи, а влизат за да пробват да си оправят нещата? Има, сигурна съм. Нали, защото сега всичките са щастливи и се обичат и се женат и са сгодени. Примерно има ли такива, които влизат да си оправят нещата? Ти каква кукадрака си? Еми има. В моя сезон имаше. Верно ли? Да, между другото, в моя сезон имахме Николай и Деница, няма да го забравя. Тея хора бяха излагали даже и продукцията, че са заедно. Тея хора влезнаха разделени. Адя. Да, бе. А що са влезнали? Да си оправят отношенията. А, да си оправят. Да, уж да се оправят, обаче не знам след това какво стана. Събираха се, разделяха се. Ама не, по принцип има логика да влезеш в един за друг,
за да видите дали сте един за друг. Е, да, бе, ние не сме го разбрали отвън, ще го разберем в един за друг. Ами що? Е, ма що знаеш, колко вътре влизаш, и... вътре влизаш тази къща и си 24 часа с този човек. Там, няма там да си така. Затворен като в брадър, ли? Еми, затворен си и даже между другото, абе, не прекарвате толкова време заедно. Те не? Сутрин, еми, сутрин като станете ви разделят, защото все пак ти трябва да отидеш и направиш залога. Играта ти, примерно, е някаква с въпроси. Вие не трябва да сте заедно, защото ще си казвате въпросите. Обаче сме вътре в тази къща месеци наред. Дали? Да. Oh, да, да, да. Вътре е като точно като, като брадъра. Да. Точно такова нещо. И пак ли така, без телефони, без телевизори, без... Нищо. Нищо. Прекрасно. Абсолютно нищо. Ето всичките са с изолация тия предавания. Не, не, не. Имаш си интернет и си говориш. И питаш какво става отвън. Да. Не, не, не. В изолация е всичко и нямаш абсолютно нито телефони, нито нищо. Но въпросът е, че пък много хора, знаеш ли какво казват? Че много разбират един за друг след като са влезнали вътре. И разбират един за друг неща, които не са предполагали. Така, там че, са го осъзнали. Да, и това, примерно, има хора, които са така от 15 години заедно, че и повече, и все пак излизат и са разбрали някакви нови неща един за друг, което е супер интересно. Ти като водеща и участничка, в един за друг, какво разбра като влезе в един за друг? Чакай го просто, кога ще питам. Нека да видим. За себе си ли? Нека да обсъдим за тебе. Не, за мен. Ми за тебе, за кой? Е, какво разбрах? Че... Абе, подценявала съм се за много неща. Биваме в много неща. Е, това е, това е много добре. И, ако се го осъзнава наистина. Да, защото аз много се подценявах преди това, но видях, че съм доста оправна в много неща. Много скучен отговор. И, е, какво? Очаквах нещо доста по-пикантно. И че не съм толкова гнуслива, между другото, от разни гадинки. Защото ми се наложи да влизам в един аквариум с... Оле, такива неща ли има там? Е, при мен беше като страх. Не. При мен беше не. Еми, влязох в един аквариум, където имаше... Гадости, некви. Тия къртни черви и карантия и гадости. И трябваше да съм в този аквариум една минута и беше ужасно. Имаше плъхове, хлебарки. О, не. Да. Май, аз това с него влезам. Така, аз не мога да влезам. Така, че като... Не. Ема не, сега след нашия сезон май няма толкова много такива неща. Но нашия сезон беше пълен с такива неща. Аз изпаднах да ядеш хлебарки, ние такива... Да ядеш хлебарки? Е, имахме, да, на едната игра, но добре, че... Истинска хлебарка да изядеш. Да, е такава. Наче... Е, към това нема го пипна колкото и пари. За милиони, ма, колкото да. И да ми дадат. Да, имаше и телешки, пениси, какво ли, не... Телешки какво? Телешки деца ни гледат, бе, Дениславо. Каква водеща си? Ами, хубаво да е, то това се казва и в играта там, какво да направя? Ще я титнат един път и готово. Сори. Казва се телешки полов орган. Нищо. И така става. Там така ни го бяха... Сервирали? То това там няма цензура, като го гледаш. Ама то си така си е както си го... Същото си. Но да, аз много са сладки, много са готини. И на тях пожелаваме успех. Е, тяхната любов, между другото, избухва на фотосесия, когато той отива да види момичетата и се влюбва в нея. Отива да види момичетата, той е женкар. Еми, то кой мъж не е женкар? Нещастник. Кой го каза? Дай, Марти е женкар. Не, женкар, естествено. Е, кой мъж не е женкар? Няма такъв. Благодаря. Стига да е, моя не е. Е, е, айде сега. Казаха ми, че преди мен по пет е имало, но той каза, че не е вярно. Попетна веднъж ли? Да, каза да не ги слушам. И аз казах, добре, няма да ги слушам. Значи, без да го познам, лъжат, не е било вярно това. Нали? Гарантирам, че не е било вярно. Не е вярно. Да, да и аз, той така каза, не вярваш на никой, аз, добре. Е, и не вярвам. Какво работа? Те да. За Данислава какви неща говорят, па... Да, между другото. И за мене. Не, тук по-смешното цялата работа е, че най-добрият му приятел ми го каза, за да ме впечатли. Разбираш ли? Вика, човек, ти трябва да си толкова... Викам, защо бе, Вени, какво става човек? Той преди да те срещне беше с по пет. Викам, така ли? И човека му прави реклама, бе. Майко, аз викам, това не е реклама. Не, аз викам, а сега какво вика? Сега освен тебе не вижда друго. Поне викам... знаеш, че този човек е... Явно този човек е бил опитен, научил е нещата и знае какво да прави да, тук нататък. Да, по принцип, да. Еми да. Няма да фанеш ти да го, те първа да го учиш. И вие вярвате ли в любовта от пръв поглед? От пръв поглед? Да. И ми, да, що не? И аз вярвам. Смисъл ми, да. Да. Случвало ли ви се? Смисъл, това нашето не беше от пръв поглед, но си беше... На мен ми се е случвало.
силно беше още от първия момент. Те разнам са от пръв поглед. Какво значи от пръв поглед? Виждаш некоя идея. Кой накъде види? Де да знам. Еми, аз не знам как да го опиша това точно. Любовта голямата любов е това, което вие правите в момента. Карате се като луди и после... Е, това Липе. Е... Вие двамата. Абе, Рок, стига абе... моите смутности, да не знам, говориш. Не, не. Ало. Добре де. Така. Ми нека да им пожелаем успех. Чакай сега, дай се върна, аз искам да питам. Човека отива на фотосесия да оглежда мацки. И вижда, това е една от мацките, която дошла да се снима. Пръв поглед. Е, значи поне си свършил работата. Отишъл е с цел и е изпълнил. Еми, значи това не си не е любов от пръв поглед. Да. Там е имало и други мацки, значи. Да. Той си вижда той нея си е и това е. И си я взел. Еми да. Химия, бе, това е химия. Да, просто това трябва или да или си го те грабва от първия път. Нека им пожелаем успех на тези двамата. Да, пожелаваме успех. Разбира се, много сте сладки, много сте красиви, успех. Да, успех и после са Венци и Михаела. Тук има много скандали, човек. Тук личи. А? Е ти пък. Не, човек, тук се кара тяко. Дали? Честно ти казвам. Ти е според мен. Ако се окажеш ти е според мен се глъзгат постоянно. Да, човек, според мен тук винаги един иска да е отгоре. Как го преценихте? Аз ти казвам. Изглеждат, на мен ми изглеждат скандалджи. Да. Те се карат яко. А вие пък. 100%. Ама си се обичат, ама си се... Ама тя е много красива. Джавкат. Ми... И двамата са много готини. Между другото, професиите са им доста интересни. Модератори са в TikTok. Това е... Те виждат абсолютно всичко. И решават дали кое да махнат и кое... Ау, да, и пред... ужас. Интересно е, но не знам как се работи такова нещо, защото предполагам на какво са се нагледали. Наистина ли? Еми, да, това е доста значи... интересно. Значи, те, но... знаеш ли, те са като... Как се казваше този филм, бе? С... Оф, чакай, че съм много зле. Изкуплението Шоушенк. Не, бе, ти пак е Батман. От Мстителите? Не. Не. С Анджелина Джоли и Брат Пит. Мистер и Мисис Смит. Да, е, такива са ми някакви. Глупости. Е, ти пак. Глупости. Да, бе. Той пече ти на Брат Пит. Ти паса буквално. Е, преносно ли? И имам чувство, че са такива двамата, некви са много... Като усички. Хем се обичат, хем се ядат. И хем всеки иска да е неговото. Ми тя изглежда доста дипломатична. Я разкажи за тях, давай. Какви са, що са? Казвай. Еми, освен, че имат интересна професия, аз мисля, че тя изглежда доста така дипломатично. По-скоро той да е в скандалджията, може би, не знам. Доста се карат, но... А, дебе си ни дохме на думата. Това е бурна връзка сега. Ги нацелихме ги веднага. Еми, да, ма... Имат бурна връзка хората, бе. Какво искате? Щом доста се карат, значи тия, ето тия са дошли да видят дали са един за друг. Ти кажи за бурните връзки. Ти имаш какво да кажеш. Нека да обсъдим. Иначе, не, симпатяги си, иначе харесват ми. Да, окей, да, готини са. Коя връзка последно ти беше най-бурна? Готини са, да. От, на колко години са? Марти. Чуваш ли? Рокси те пита нещо. Да, коя ти беше последната бурна връзка? Последната ми бурна връзка беше с... Не вечер, не преживяване, връзка. Еми беше с твоя колежка. А. Ма, няма да говорим сега за това, нали? Е, може да го подпиташ нещо. Все пак той е... Как е да бъде с певица? Я, това никога не съм питала. Какво е да живееш, да обичаш певица? Еми, трудно е. Много. Трудно винаги е. Съм го казвала. В смисъл, само човек, който има връзка с певица, знае какво е. Да, винаги съм го казвала. Ние сме много трудни е... за живеене. Колкото първо и добри да сме. Второ, имате много фенове, много ухажори. Постоянно някой идва да ви ухажва, да ви праща цветя, да ви праща шампанско, да се запознава, да ви заговаря. Вечер ви няма вкъщи, което е много трудно също. Да, това между другото, не знам как го правите. Ми много малко мъже могат да ви изтърпат такава връзка. Трудно е много. Да, наистина е трудно. Трудно е да се живее с нас. Изпадаме в разни депресии. Не, той каза, това е едната част. Другата е, много сме трудни за разбиране. Една песен излиза, не е станала хит. На кой да си го изкарам? На него. Е вкъщи. Така е. Прибираш се и на него всичко. Това не е станало. Той ти е виновен. Това не е станало. Та медия не е казала това, она медия казала това, она първа тук, другата, трета там. Това е страшно натоварване. Добре, твоя мъж как? Той е окей. Сега ще кажа защо моя мъж е окей, защото съм много различна певица. Мен на дискотека може да ме видиш само ако съм поканена да пея. Нямаш шанс да изляза. Да. На ресторант да излеземе, обичам да ходим по ресторанти, но аз много обичам и да готвя. Ти си по-домошарка. Да.
ти не аз съм си много различна от... певица. Затова при него е по... Да. В смисъл, аз на мен ми харесва, той идва навсякъде с мен. Обичам да се знае официално, че аз имам този мъж и точка по въпроса. Не искам никой да ме охажва, не искам никой да ми праща цветя, не искам нищо. Е, той ще не искаш, ма то това не спира ухажорите по принцип. Може да ги спреш. Като почнеш да им показваш, видно, че не желаеш такова отношение и те не те закачат. В смисъл, когато си търсиш такова отношение, мисля, чак такива мъже няма, повярвай ми. Това е само ги говорим тия не, неща. Има някакви психопати, има някакви психопати, нали, да пази Господ, има някакви ненормални такива фенове. Има да. Наистина. Които просто но сега ти, ако искаш да си излезеш, да си търсиш друго, е различно. Абе, като обичаш този мъж, покажи на хората, че го обичаш. Какво па толкова? Защото сега има го и това в нашите среди. Мале, не трябва много хората да знаят, че си влюбена. Ти си артист човек. Теб трябва, заради теб тая вечер ще излезат 200 човека. И излезте бе. Какво ще ме правите, като излеземе? Аз отивам пея, вие танцувате, играете и се прибираме. Какво ще правите с мене? Тъпа не трябва да знаете, че имам любов. Ами може да иска да те охажват. Това не е добре за бизнеса на заведението, примерно. Okay. Защото ще ти купуват цветя, ще ти пратят букети. Ще ти купат шампанско, ще ти го пратят. Това не е добре за бизнеса. Ясно. Значи е виж къде греша. Ами да. Виждаш ли? Ти имаш време да се поправиш. Видех то, Марти. Добре. Ще се поправя. Пак ти ги връщай тия шампански цветя. Няма значение. Важното е, че хората са се похарчили парите за теб. Знаеш, сега ме сещаш, като казваш шампанско. Бях 22-3 годишна, работех в една гръцка таверна в Сандански. Мале, направо се спуквах от тята. Идваха гърци, ама яко, направо с автобус идвах. Чупат тия чини, фърлят тия цветя. Бе, викам, вие за пари не сте ли чули, бе? Абе, раздавайте бакшиш, бе, ние сме 10 човек оркестър. Носи ми една бутилка, не една бутилка, един кашон шампанско. От всяка бутилка да ми сипе по две капки в чашата да му кажа на здраве. Викам, то за 50 евро не е ли чул, за 20 лева не е ли чул, да извади да почерпи оркестър. А, няма такива. Умирах от тя, викам, то не мали, аз през тия цветя ги размета тук цела нощ. Ма ти можеш, ако ти можеш да му кажеш, абе приятел, престани с това, фани дай един лев. Ей, какво да му кажа, като не знам гръцки? Не знам нищо. Нещо щеше да... Еми, нема, почвам да пея и те, нали, харесва му как пея. И такова е, почвам мята, уния цветя, уния чини, трошат, уния чаши долу. Ето това си е гръцката култура. Какво стана, бе, братче? И така. Тук има нещо много интересно при тях. Михаела признава, че му, как да кажа, че така често му гледа в телефона и му... Ау, аз ти казвам, че тук положението е... Смърт. Така лекичко си го шпионира. Не, тя... Вие какво мислите с това? Това е абсурдно. Няма шанс. Това е трагично. Тия двамата начин не ги виждам. Не. Мъжът ми до мен няма ли свобода? Какво има? Аз по принцип има не мен. Съм за да се рови по телефони и по такива неща. Това за мен е много... Нема шанс да му рова в телефона. На мен са ми хаквали телефона. Жена. Да предположа ли? Жена ми е хаквала телефона, инстаграма, взимала ми е чатове, работи, чудеси. И е много лошо това. Това е... Мисля, това да бъркаш личното пространство на някой. Да, защото все пак това ти е лично пространство. Не. За мен ти, ако го правиш това нещо, ти автоматично нямаш доверие на половинката си. То не е само до доверие, това да, е много грозно, като значи характера ми не е хубав на мен. Да, и плюс това, ако се страхувам, че той го прави, значи аз го правя. А, да. Щом се страхувам, че той го прави, значи аз го правя. То това си, то си живее вътре в тебе. Ти си съдиш по на себе си. Как така ще му бъркам в телефона? Това е безобразие. Тая двойка не ни е фаворит. Е, що? Не, смисъл, те са много готини, въпросът е дали ще оцелят вътре. Няма да оцелят. Ами, не знам, тя казва, че той, примерно, ако го няма 10 минути и отишъл до магазина, тя се чуди какво да прави с живота си. Шо? Това е сериозно. О, те ти имат много сериозен проблем. Да, това е сериозно. Да. Те ти имат много сериозен проблем. Това е сериозно. Значи тя е... Знаеш ли, че това граничи с паническа атака? Не, това граничи с... Судус. Цял проблем психически. Да. Той човек какво не знам как ще издържи. Какво ще правя аз без този човек? Смисъл... Този мъж не знам как ще издържи с така жена. Това е много, ще много ги видим тежко. Между другото как ще се справят, но да... Това е проблем. Не. Голям. Еми, пожелаваме им успех, пък ще видим. Да, и аз си пожелавам да се промени. И ако, щом толкова много обича този мъж, за да му рови така в телефона и да е толкова зависима въобще от него като въздух чак, да му даде глътка въздух и той ще бъде нейн. Еми, ще ги видим. Интересно. Може па на него да му харесва, бе. Дали? Ми има такива мъже, които им харесва. Ще гледаме и ще разберем.
Ма добре, до тук диагнозите добре. Дето, аз ще предлагам да влизаме от време на време. Да видим какво правят. Да ги тормозим нещо. Нещо да видим какво правят. Да им даваме някакви кофти задачи. Примерно да я оставиме нея половин час без него. Ема, те, по принцип ги разделят сега. Та, пак ви казвам, то вътре влизаш... Не, да влезем и да ѝ кажем, че него го взимаме за 3 дена. Ще ни трябва. И да ѝ пратим едно клипче, как сме някъде с някакви жени с него. На купон аз пея и ти си го задел при някакви маски. Да, уникално. Да видим как ще го приеме. Не, да видим как ще реагира. Ами, да. В смисъл, не, ние трябва да ѝ помогнем да го преодолее. Тия хора трябва да ги тестваме, дали са един за друг. Да. И аз после ще кажа, че той нищо не е правил. Вътре. Рокси, тия идеи повече без пари не ги даваме, да знаеш. Добре, окей. Okay. За тия неща се плаща. Добре. Пожелаваме им успех, да видим докъде ще стигнат. Да. Айде да видим сега Дарина и Денис. А така. Аз тук към Мартин ще се обърна. Типично запознанство в дискотека. Ти май имаш опит. В дискотека ли се запознали? Да. Тия са готини, значи. А, тия ли са твоите хора? Тия са моите хора. Ето. Аз си ги обичам, такива дискотечни типове. Неговата любов. Там ли се срещнахте? Дискотека. С кой бе? Кой бе? Не знам, с някоя любов твоя. Еми, срещал съм се в дискотеката, да. Аха. Между другото, с майката на двете ми деца се запознах в дискотека. А, ето го човек. Така е. Майката на двете деца. Уху. Как се казва? Гергана. Ми така кажи. Това е майката на децата. Защото ако кажа Гергана, никой няма знае за коя говоря. Ами сега като кажеш вече, аз ще знам. Добре, ето че вече майката знаеш. На твоите деца е Гергана. Тя е майката на твоите деца. Точно така. И той е важно. Признава, че най-много го е впечатлило това, че тя може да кара кола, което ми е малко странно. Верно ли бе? Впечатлило го, че мога кара кола. Ами виж сега, аз като човек, който не кара, мъжа ми много иска, съм сигурна, че още повече ще се влюби в мен, ако почна да карам. Защото той много иска, пък аз много не искам. Така ли? Да. Но аз пък... Бе, по принцип, жените шофьори... Виж. Жени шофьори... Аз познавам много добри жени шофьорки. Не ми... Виж сега, за мен тия хора са много скромни и се впечатляват от малките неща. Ми изглеждат скромни, наистина. Според мен идват от малък град. Идват от различно населено място, където са важни ценностите. И където са важни други неща. В смисъл, не тия светските, които са в големите градове. Там има друго възпитание, друга култура. Те са били в голям град, но после се върнали в Мадан. Мисля, а къде че... са отгледани? Мадан е много малък град. Аз даже си нямам и на идея къде се намира. На края на България. Съвсем сериозно ви казвам. Няма значение, да, малко градче, хубаво градче. По-обикновени хора изглеждат, наистина. Такива народни. Да. Много са красиви и двамата обаче. Много са красиви. Такива... Абе, скромни хора изглеждат. Скромни и готини хора. Ти какво мислиш за живота в малкия град? Че е прекрасен. Аз бих се пенсионирала в малкия град. Сериозно? Не желая да живея в София, да. Но съм принудена. Ти не, нали? Не, абсурд. Аз няма шанс да съм в малък град. Не той ще поуде. Аз ще откача там, да. Аз искам. Има в един момент вече почваш да търсиш спокойствие. Той понеже още не се е наживял за това. От аз имам чувство, че никога няма и да се наживее. Глупости. Ще се наживееш. Аз съм много party people. Марти, на колко години си бе? 39. Казвам ти. Марти? Казвам ти. Ти си по-голям от мен с една година. Оле, изглеждаш на 30, да. Не? Да го питаш човек как толкова алкохол изглежда така. Мен това ме зарежда, бе, човек. Аз се подмладявам. Е сега, да, той си е създал неговото си, което си го прави тук и си му е готино смисъл. Не, че аз няма какво да правя в София. Напротив, всеки божи ден има какво да правя. Сега, примерно, ако не съм тук и ми, както ми звъннахте вчера от сега за утре, нали става по-трудно да пътувам. Да. Както ми беше с Hell's Kitchen. Беше кошмар. Аз пътувах всеки божи ден 200 км. Ти 200 на едната страна само живея. Аз живеех в Кнежа, в родния ми град. Ага. И ми беше много. Аз ставах всеки ден в 4 часа, докато се скъпа, докато се оправя, дай докато тръгната, да може 10 часа да съм в... Да. Ай. Аз тогава си лягам, бе. Да, така беше. Мале. Да, па ако съм била някъде на участие, директно за София, въобще спане няма.
Е, как издържаш? Еми, кофти беше, надух се цялата, не изглеждах добре. Да, да, защото то безсънието не беше, в един момент да, не беше просто добре. Почва. Но пък, като да се нормализира всичко, на мен ми харесва. Ние сега в аз съм от Кнежа по принцип. Там си строиме къща с моя мъж. Много голяма, много просторна. Мечтания палат, който винаги съм искала да си направя. И ми се иска някак си да си живеем на по-спокойно място. Ние сме хора, които имаме възможности да си позволим много неща. Смисъл, като искам нещо от тук, от София, винаги имаме хора, имаме шофьори, имаме кой да ми купи, да ми донесе и така нататък. Като искам да те видя тебе или Марти, или искам ще дойда, ще си запавя колата, ще вечерям в София с него и ще се прибера. Какво па толкова? Или ще си остана да спа в София, да, примерно. И пак ще искам да се прибера. Но бъдещия ми съпруг не желае. А, така. Не, не можем да го променим това изобщо. Той иска да сме тук и да сме в София и да е това. И да. Има си хора, които си обичат големия град, има хора, които обичат малкия град. Да. Защото той 20 години от живота си е прекарал в Германия, в Франкфурт и там, там живота е. Да, изведнъж. Да. Е, добре, на тебе от тук от няколко години или ти се искали винаги си да, била така? Да, аз живях 16 години в София и след това се преместих в Кнежа. Просто вече след някакво човек, време не издържах, започваш не, да търсиш спокойствие. Да, не искам, не но желая. Но преди не ти е било така. Да, значи, като него. Имай предвид, че техния живот е много напрегнат. И те искат да са някъде да стихичко и на спокойствие. Да, искам си спокойствието, искам да си имам хората около мен, които се грижат за мен, да си имам спокойствието. Това от точка А до точка Б, пътуваш по час и половина, некой се ядоса, обсува по светофарите, вика, аз съм супер неагресивна личност. И това ме напряга, разбираш ли? Всичко това нещо. Но това е София е живота. Истината е това. Ама тук е много натоварено. А пък и на вас ви е много натоварено. Аз не знам как издържате на това темпо. Ми свикваш. Не е нещо, с което не мога да се справиш. После свикваш. По дефолт. Да. Така че тези прекрасни млади хора, според мен, си живеят много щастливо в къде беше? В Мадан. И изобщо не им пука. Тя... Но със сигурност, щом си живеят там, им е готино, им да е супер. Тя, между другото, е много, Дария е много привързана към родителите си и признава, че се чува първо с майка си и с баща си, преди да се чуе с него. Не е окей това. И това въобще не е аз окей. Това ще я попитам, какво мислите не за това? Не е окей въобще не това. Окей това. И това в един момент ще стане проблем. Да. В техните отношения, според мен. Да, аз съм на такова мнение. Половинката ти е половинката, той е преди всички. Това ти е номер едно човек, абсолютно да, съм съгласен. Абсолютно. И след дори вече майката, бащата, децата, всички по едно време изчезват от живота ти. Ние сме си ние. Това е. Вие не се чувате често с смисъл. Вие напротив, се чувате, всеки божи ден се чувам с родителите. Да, всеки божи ден. А, баща ми е слабост на мен като цяло, но ако имам нещо да споделям или нещо. Не, половинката не, ти е човек. Че, това да, е. Да, да, да. Не можеш, аз също не съм окей да се позволява вече да се допускат толкова близо, защото даже допреди да срещна сегашния си мъж, тъй като моята майка е починала още когато изгрявах, и ми беше много трудно това, че чисто по-женски няма с кой си споделям. В нашия бранш приятелство няма. Ако някой ти каже, че има, лъже. Категорично ти го казвам. Приятелство няма. И ти колкото по-нагоре вървиш, по-приятели нямаш. Нямаш никой. Не, така изведнъж си сам и това е. Обичат те някакви странични хора, които нямат нищо общо с тебе. Знаеш колко малко хора го осъзнават обаче това, което ти го казваш в момента? Знаеш колко малко хора го осъзнават? Защото не обичат да са честни, ама толкова лошо има да си честен. Не знам, оставаш сам бе, оставаш сам, нямаш никой. Смисъл, братята ми, снаха ми, това е много. Това ти говоря много тесен кръг. Обаче, като загубиш родител, особено майка, за едно момиче е много неприятно. Смисъл. Еми, по-тежко се изживява. Да, и аз поделях с баща ми повече така, още по-силна ни стана връзката и за такива женски неща чак съм го питала. Сега, откакто срещнах мъжа ми, вече не го питам. Първо питам него и после той като ми даде отговор, аз се разсърда. Любов, тук нещо ме свива, спокойно, истина, ще мине толкова добре, познаваш жените, че знаеш и за колко време ще ми мине. Но пък как хубаво за говориш за него, направо ми става готино, като те слушам. Да, чест. Човек. Да, наистина, много е яко. Да, и сега питам него, не питам баща ми. Колко време сте заедно? Почти 2 години. Айде бе. Чакай, че аз датите сега. На 26 май ще станат 2 години. На 15 юни правим сватба на Калоянова крепост. Заповядай. Жестоко. Много яко. Изпросихме си покана за сватба. Тоест, дай му само поводите. Още един купон. Браво, Верок. Така че ще се радвам да дойде. Много е хубаво. Благодарим. Ще си кажем да. На мен ще ми е за трети и за последен път, се надявам. Дано де. Дано. Ами той така каза.
каза, това ти е трети и последен. С друг, наистина не съм чувала скоро някоя жена така да говори за мъжа си. Виж как говори човек, те направо и изкрият очите. Аз направо... Да, много... човек, аз срещнах човека, смисъл всичко това може е да се хубаво. Случи. Да. Можем да се разочароваме и двамата, може, не дай Боже, да се случат много грозни неща. Ама аз ще съм благодарна на този човек цял живот, че се появи в живота ми. Защото той ме дигна от страшна дупка. Той ми показа какво е да се обичаш и да се уважаваш. Той ми показа живота от хубавата му страна. Аз си мислех, че нищо не е окей. И че аз не съм никаква певица. И че аз нямам никаква кариера. И че аз правя само грешка след грешка. И че виж, ще се разплача като говоря, защото беше така. Аз не знаех за какво съм жива. Разбираш? Виждаш, някакви хора ти се радват, някаква Роксана, малека пета, мале какво това, това. Взимам си парите и като робот си тръгвам. Не ме интересуваше кой какво говори. Мислех, че всичко е черногледо около мене. Не знаех изобщо това слънце за какво свети тази сутрин. Откакто този човек се появи в живота ми, всичко се промени. Добре, няма да плачем. Сега чай ще кажа някоя простотия да се да, понасмеме малко. Значи като женени ще бъдете другата година в един за друг. Няма ето, е, сега, да бъдем. Вие сте моите фаворити. Да от сега 100% биете. 100% печелят един за друг. Няма какво стане. И трябва да влезнете. Ми от тази гледна точка, където казваш игрите, ние си говорим с поглед, защото сме една зодия, един характер. Ние не ни трябва много, за да се разбереме. Еми, перфектно. Абе, аз вече работя почти за нова телевизия. Почнах да им намирам участници за предаванията. Какво става тук? Аз не знам, вече някакъв специален хонорар трябва да има за мен. Е, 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 пак си приписва. Хората са казали пари, при пари ходят. Да. Кажи им. Да, кажи им. Вярно е това. Интересно, че си сам. Толкова си добър, красив, богат, умен. И по-по-по-по. Що си сам, бе? Еми, защото наскоро се разделих сравнително. С Гергана. Не бе, каква Гергана? Как беше? Обърках ли името? Чакай. Гергана беше Гергана... майката на децата му, нали така? А мислех, че с нея се разделил. Не, след това си имах дълговор. А, последната Ема, така ли? Да. Аха. Да. Еми не е било писано, кой знае какво караш нататък. Еми, така е. Това правим, караме нататък. Пазиш само хубавите моменти обаче. Точно така. Аз съм абсолютно на това мнение. Пазиш само хубавите моменти. Лошите, каквото било, било. Изживял си прекрасни неща с Ема. Пазиш тях. Точка. Караш нататък и пазиш тях. И то това е много важно, когато приключите ни отношения. Да, бе, да почваме да се плюеме, брат. Че това е толкова грозно. Но трябва да си имало някакво уважение. Дайте да минаме нататък. Да. Дайте да минаме нататък. Та така, изглеждат прекрасно, изглеждат много скромни, много земни. Ние във визитката. Сигурна съм, че в него има нещо турско. Повярвай ми, че ще излезе право. И силно се надявам тя да се промени, да почне първо да споделя с мъжа си, защото той ще бъде много голяма опора. Той ще обича адски много това момче. Между другото, те си признават, че не казват често един на друг обичам те. Така ли? Да, което е малко ми стана страшно. От колко време са заедно? Да. Първият въпрос бе да е. Не знаме ли точно? Ми, не знам. От колко време са заедно, но не си казва често обичам те, защото предпочита да си го показва. Което е прекрасно. Защото, нали, зави се, сложи си шапката, облечи си якето, всичко това обичам те. Да, да. Това са малки неща, които да. Точно както казваш. Ще видим, интересно и той предложил я на връх мусала. Мали какъв човек. Ти би ли качил връх заради някоя мацка да й предложиш? Не, Марти няма да го направи това. И аз не мисля, че ще го направи. Не. Не виж, дискотека би предложил, да, обаче... Марти би измислил много по-различни неща. Да. Веднага в дискотеката ще го направим. Дискотеката с изненада, с нещо друго. Да. Вече го опознах. Нема да иде навръх мусала. Абсурд. Няма... Дема, тя вече не чакай познава. Да те заведе на мусала. Давай нататък. Къде не ядам? Не бе, по принцип казвам, ако има някакви очаквания. Виж как на мусала е, няма. Не, тя говори по принцип, аз обаче, по принцип казвам обаче за той само си мисли, че за мен говориш. Така? Не бе, тя каза бе. Няма бе. Да те заведе на връх мусала. На тебе го казах, да. На тебе го казах. На мусала няма да те заведе, но примерно на алпите може да те заведе. Ма абсурд, той и Витуша няма да качи. Камо ли мусала? Ема па на Витушка ще заведе. Кой искаш да знаеш, преди Игри на волята ходих на походи. Ей, колко пък да си ходил? На походи? Да. Какво беше това походи? Спите на палатки нещо? Не, бе, не. Поход, дето ходиш нагоре. О, да, бе, верно, аз пък си глупо си говоря. Тя е учителка и май така се държи с Денис като... Много е като красива, ученик. Много е сладка. Мен ми се вижда малко строга тя, да тя ти ли? Кажа честно, да. Студена искаш да кажеш. И строга, и може би и леко студена, да. Абе, дълго време ще са заедно. Ми ще видиме. Пожелаваме им успех. Айде, и на пожелаваме тях, и ще на тях ги успех. Видим. А, е, тук ще е интересно.
Тая двойка ми е интересна. Тая двойка, да. Ивана и Ивайло. Това е тази, която е много по-възрастна от него, нали така? Да. Значи, Рокси, не знам дали си запозната, те участваха в един друг формат преди 2 години. И се запознават там, в този друг формат. И се влюбват. И се влюбват, да. И колко тя... е по-голяма тя? Мали, 16 години ли беше разлика? 16. Той да. Е на 30. Тя да. На 46. Да. Така ли? Ами това е доста сериозна разлика, между другото, да. Той мисля, че има едно дете. От друга жена? Да. А тя... И тя, но не знам, тая разлика ми е малко в повечко. И те всъщност влизат в един за друг, за да могат да намерят приятели, защото... И да покажат на зрителите, че и такава любов съществува. Ми, очевидно, хората не ги приемат. Хората май не ги приемат с тази голяма разлика. Да, и за това влизат, за да... Еми, 16 години си е 16 години. Но... И 16 години, особено жената да е по-възрастна. Аз това ще да кажа. То е по-приемливо, може би, мъжа да е... Мъжът да е по-големия. Толкова по-голям е окей, но жената... Как вика Леонардо Ди Каприо, минат ли 24 ги сменям веднага. Той е до 24 годишни. Така ли? Да. Той си го е казал официално. Ами той отдавна е минал 24. той много отдавна ги мина. Да. И вече не е толкова сладък като в Титаник. Да бе, пак става. Тяхната любов пламва доста така бързо в този формат. Абе, нещо като мен и Релев, само че тук е със щастлив край. Виж, тя сама си го казва, виж. Този път даже не трябваше аз да го кажа. Айде, ето. Ето да ти помогна малко. Нещо като тебе и бившият ти приятел. Той беше по-малък ли? Ами, май по-малък с 4 месеца, да? Не, той е на една възраст. Не, на една възраст ме не е. Не, просто идеята е, че са запознали в формат и са продължили връзката си и са си заедно още. Да. Както тя тук... с него се запозна в формат, имаха връзка, обаче... Но тук има щастлив край, при мен няма. Ей, като се замисля, от всеки формат излизам... Сама. Еба ти кеф. Сама? Еми... Е, не. Ти излезе с приятел от игрите. Не, имам предвид, че след това смисъл няма щастлив край при мен. Това искам да кажа. Нямаш хепи енд. Не. Аз съм много зле. Аз съм голям кръг в това отношение. А ти каза да си? Мале, не питай близнаци. Няма кой да ме търпи. Аз тия зоди много не ги разбирам. Това е много... Характер, да. Уху. За жалост. Ама ще видим, де. Може да ме огрее някой ден. Ще огрее със сигурност. А от тях кой хейтат повече? Него, че е с нея? Или... Нея, според мен. Ми... Тя? Нея, според мен, защото тя е по-голямата, по-разумна. Тя като... се едно приема тя като майката. Разбираш ли? Ми това е много по принцип. Това е все едно майка ти да си стане гадже с... Примерно с някой на 30 години. Сега ще я кажа някой, ама кой е на 30 от игрите, не съм много сета. То май няма там. Примерно Благо. Той е на 31. Благо. Той е на 30, да. Което... Да, да си стане гадже с него. А майка ти е на 49 май беше. Оу, 48. Еми да, правилно. Еми, виж сега. За любовта, нали, казват, граници няма и... Ние не сме никой тук да се бъркаме на хората в любовта и да казваме колко шатра и дали шатра е. Като цяло е връзка, която е обречена. Аз това ще я да те питам. Виждаш ли бъдеще в едни такива отношения? Не. Това е връзка, която е обречена. Въпреки, че има двойки, които са оцелели до край. Да. Така, мога да ти кажа за едно мое комшийско семейство. Баба и дядо, те починаха и двамата вече. Жената била по-голяма от него с 18 години. Аз ги познавах от детството си, защото те са ми комши и въобще ги знам от малка. Те починаха вече и двамата. Тя почина на близо 90. Еха. По-голяма е от него с 18. Беше. На колко е бил той, когато е починала тя? На 72, примерно. Да. Той почина един месец след нея. А. Не издържа без нея. Ами то при тях. Разбираш ли? Какво искам да ти кажа? Да. Аз точно искам да кажа, че до край. Според мен пък връзката им не е обречена. Ако те наистина си се обичат, аз не виждам проблем, че тя е на 46, а той е на 30. Аз виждам това, че той ще се влюби пак. Точно това ще я да кажа. Единственият проблем е, ако загубят сексуалното във връзката си.
което може да им, да им попречи. Тя сега е на колко? На 46? Той е на 30, така да, ли? Да. След 10 години тя ще е на 56. Mm. Той ще е на 40. Mm. В силата си. Ама в крайна сметка... Не знаем какво им е писано, да. Не знаем, да. Да, точно това казах аз начало. Нямаме право да ги съдим даже. Аз мисля, че те имат право на приятелства. Аз мисля, че те имат право на тази любов и трябва да бъдат уважавани. Това е тяхното решение. Ако има някой тук, който трябва да се противи или да застава между тях, може би са тях, тяхни близки. Така не сме ние хората. Така че тия, дето ги съдат, нямат право да ги съдят. Никой няма право да съди другия. Да, абсолютно. Аз мога едно да ви кажа. Какво? Според мен, любовта между тези двамата е най-силната любов от всички други участници в предаването. Подкрепям те, човек. Нали? Да. Това за мен е най-силната любов. Това е най-силната любов тук от всички. А що така решихте? Защото тя е много... Какво ще се случи? Ми ще видиме. Ще им пожелаем и на тях успех, но... Те също така все пак идват и от друг формат. Тя обаче не изглежда на толкова години. Ими не. Тя цъпти покрай него, разбираш ли? Ими, намерили са се, сега ще ги видим. Но пък имайте в предвид, че те идват и от друго реалити. Не знам това дали ще им е в плюс вътре. Или ще са малко като, така, като мишена за другите. Mm-hmm. Няма никакво значение това според мен. Да. Е, как човек няма? Никога не знае. Ще видим. Но... Добре. Успех им пожелаваме. Пожелаваме им успех. Наистина, аз наистина им стискам палци от сърце. Да. И ние вече сме им приятели. Да, ние сме им приятели. Кои искат приятели, ние сме им приятели. Да. Еми, според вас ще ги харесват ли вътре хората или? Що да не ги харесват? Значи, виж сега, ние ги гледаме визуално и ги коментираме като възраст, но характерите им нищо не знаем за тях. Еми, не знаем. Ма защо трябва да не ги харесват, понеже тя е 16 години по-голяма? А, така. Заради това не, но заради характери може... Със всичко се случва. Защото ни е по-такъв менталитет, нали знаеш? Българина се има какво да каже. О, да, да, да. Той всичко знае. Това въобще не двамата... коментираме, да. Ма те и двамата са много силни характери. Аз това не знам дали пък не се бият там в... Щом са от две години заедно... Нали две години? Колко време каза? Две години и половина май. Да, да. Еми, иначе това толкова. Си е доста време вече. Би трябвало да си се напаснали. То даже още добре, силно. Когато са... Още е силно. Е, да, ама когато са два много силни характера. Малко така, два остри камъка. Ние с моя мъж сме така. Сложно. И двамата сме лидери. И ще се правят компромис. Да, и двамата сме лидери. Даже в началото имахме проблем единствено и само с това, защото той идва от един свят, в който той казва как да се случат нещата. И не че само той. Много мъжки свят. Аз съм жена, която е свикнала, нали, от унижени, дето обичаме да казваме, аз изкарвам парите, аз това, аз. Така. И съм свикнала да тропам по масата и някак си. Научих семейството си, нали, да казват, ами да, нейното решение беше правилно. Едва ли не това падна вече като товар на мен. Чакат всички да кажат, аз какво ще кажа. И изведнъж като събрахме двамата, аз казвам едно, той казва друго, не, моето е правилно, не, моето е правилно. И той малко не гледа на мен като на Роксана. Изобщо даже не му пука за Роксана. Той се е влюбил в Тони, защото истинското ми е Антуанета. Верно ли? Да, бе. Аз не го знаех. Да, аз не го знаех. И най-близките ми вкъщи ми казват Тони. Баща ми, братята ми, да. Даже при баща ми още по-смешно, като искаш да кажа Тонка и това ми звучи много. Да. И сега като почнем да тропаме по масата, аз това и това, ама вече... С годините ли се учи човек да прави компромиси? Или това си е просто не, от характера? Не, не с годините. Просто обичаш този човек и правиш компромиси. Това е. Не съм съгласен. Според мен с годините се учиш. Защото като си по-млад, правиш постоянно грешки. Да, прав е, виж. Постоянно правиш грешки. А като израстваш, се учиш, свикваш и виждаш кое е по-правилното. Гледаш по друг начин на нещата. Много е прав човек. И с годините правиш компромисите. Защото той е по-голям от мене, по-видял от мене и сега звъкам. Аз всеки път, като правя луди неща, той ги гледа с насмешка тия работи. Той ги гледа с насмешка, да. Така е. Ще видим. Има, ще бъде интересен сезон, така че ще видим какво ще е. Какво ще сигурно ще е интересен. Еми, това ни беше последната двойка, реално. Така че на нас разговорът ни върви към своя край. Така ли? Да, и аз искам да ви благодаря, че ми гостувахте, защото много приятно си поговорихме. Ти днеска много мълчалив, направо не знам. Аз му не дадох думата. И нищо. Между другото, за пръв път. Между другото, като имам толкова приказлив събеседник, и на мен ми е приятно да седа и да слушам. Не обичам само аз да говоря. Много е приятно, иначе се има. Почувствах се като Шахерезада. Не бе, хареса ми как говори, виж, че си седа и си я слушам, да. И ми беше приятно. Да, за пръв път. Да.
Иначе той се има какво да каже. Другия път да... той ще каже повече. А, е. Ще ме обидиш. Аз пък трябва да ви кажа, че всички, които ми гостуват, ги питам един въпрос, но вас няма да ви питам. Що бе, питай. Еми, защото ти си имаш мъж, пък той си няма никой. И, така? Да, и няма как, нямате половинка сега да ви питам, можете ли един без друг? За теб разбрахме, че не можеш без твоя човек. Ама той е сам, ама да. Той е ти... него поне ще го питам, вярва ли в любовта. Това ли ме питаш? Еми, какво да те питам? Ти имаш ли си половинка, че да те питам, можеш ли... Естествено, че вярвам в любовта. Как да не вярвам в любовта? Ма тя ще го удари любовта, така скоро ще го удари, като а, ще го удари. Чук по главата. Ма то всичко се прави за любов, бе, хора. То това е смисъл. Ма него живота го е ударил. Каква любов ще го удря? Той човека живота го е ударил. Едното не пречи на другото. Казвам ти, истинската любов Марти ще го удари много скоро. Че ме изтупа ли? Прояви се това наврачка в мен, циганското. Предвиждам му. Айде ще видим. Айде предвиждам. И ще дойда, на сватбата ти с половинката. Айде. Видим. Добре. На моята сватба ще има доста певици. Има... Така че ела с половинка. Не си търси там половинка. Не, виж, тук си е хванал и друга певица. Не, приключихме май там. А, той май... Не. Да ти кажа честно, човек, който веднъж е живял с певица, не повтаря. Дали? Факт. Не повтаря. Еми, ще видим. Е, имаш време да си намериш. Кога беше сватбата? 15 юни. Ей, аз съм на 12 юни. Рожденничка. Значи, тортата ще я изкараме там. Гледай колко яко. Лятна сватба. Да, дано да е лятна. Е. Как лятна бе? Ще... А, не знам, да не е студено ли? Много дъжваля. Да, беше ужасно. Е. Юни. Ами добре. Благодаря ви. Благодаря ви, че ми благодарихте. И ние много благодарим за поканата. Беше много приятно, между другото. Успех пожелаваме на всички участници. Да. Ще влизаме тайно в къщата. Между другото. Ще дойдете ли пак да ми гостуват? Ще коментираме ли до края? Ами ако кажеш, ще го коментираме. Добре. Ще дойде. Добре. Айде, щом ще дойдете. Разбрахме. Благодаря ви, че бяхте с нас за втория епизод на официалния подкаст на Един за друг. Очаквайте следващите епизоди в Nova Play, VBOX 7, YouTube и също така не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи Instagram, TikTok и Facebook. Само да кажа, ако това видео събере примерно 10 000 харесвания, аз и Рокси ще влезем в къщата на Един за друг и ще тормозим вътре някой от двойките. Ще ги питаме много пикантни неща. Точно така. Ще ви тормозят. Така че давайте да съберем 10 000 харесвания, за да може да пуснем двамцата да тормозят вътре участниците. Да. И така до края на сезона. Да. И до скоро. Можеш.